Здравейте отново с вашите въпроси и в тази сесия ще разгледам една много интересна тема, която повдига Христо Пашев, доколкото успявам да видя, който се интересува от това кой помага на Мик Шумахер, 16-годишният син на световния, седемкратния световен шампион Михаел Шумахер, как се развива кариерата му, какво се случи с него през последната година и видял очевидно материал за Йос Верстапен и за Макс Верстапен и така нататък. С няколко думи да разкажем малко повече за Мик и как наистина се случват нещата при него. Мисля, че може би най-малка част от вас знае, че през тази година той се състезаваше в Формула 4, ADAC шампионата в Германия и започна сезона, Мик Шумахер има предвид, започна сезона великолепно, спечели, мисля, третото състезание. В крайна сметка обаче, по-натам, в хода на годината, нещата не се развиха така добре за него. Щупи си ръката при един инцидент в Австрия. В крайна сметка завърши сезона 10-ти, като още два пъти се качи на подиума. Като момчето показва, разбира се, много добри качества, но все още всички се опитват да го държат далече от напрежението. Той кара за отбора на Ван Амерсфорд, там където се състезаваше във Формула 3 и Макс Верстапен, на времето и Гидо Ван дер Гарде. Това е холандски отбор, който е с много опитен персонал, хора, които много добре работят с млади момчета, какъвто е и Мик Шумахер. Не го натискат още, общо взето работи стъпка по стъпка за подобряването на своето развитие, защото той до сега беше картингист. В края на 2014 направи първите състезания. Кой му помага и как се случват нещата при него? Това, което аз знам като състояние и на баща му, изобщо като събития от семейството, идва от дядо му, от бащата на Михаел и на Ралф Шумахер, който е приятел с нашия фотограф Артър Тил и който ми е разказвал доста интересни неща за това, което стана с Шумахер и се случва и в момента с него. Мик основно се движи като кариера и като начин на развитие от няколко души. На първо място това е Ралф Шумахер, брата на Михаел, който освен това коментира и състезанията за германската телевизия, постоянно е на пистите и наблюдава внимателно какво става с Мик. Менеджер на Мик е естествено Сабина Кем, като дългогодишния пиар беше на Михаел, после стана негов менеджер и заедно с това, като финансиране, кариерата му се подпомага още от Герхард Бергер и забележете от Себастиан Фетел. Просто нямат проблем в това отношение. Въпросът е как да намерят по възможно най-добрия начин развитие на кариерата на Михаел. Няма специален ментор, който да учи постоянно Мик как да прави обиколките или изобщо да подготвя колата си и всички тези неща. Ако, разбира се, изключим Ралф, изключим и самия отбор, с който работи. За сега още всички са много предпазливи. Поначало семейство Шумахер винаги са били дискретни в онова, което се случва с тях и далеч преди инцидента с Михаел, примерно имахме прекрасни снимки от Артър на една ваканция в Хърватска с децата, с Корина, с Михаел, които Артър, си спомням, че ни каза: заповядайте, снимките са прекрасни, но ви съветвам да не ги публикувате, за да нямате неприятности с семейството, ако се виждат лицата на децата. Просто всичко беше много скрито и според мен и в момента онова, което се случва като подготовка с Мик, не се изнася като информация за широката общественост. За до година той ще продължи, доколкото знам, да участва в същия шампионат и вероятно ще направи много повече
опити да постига по-висока скорост, да поддържа темпо и изобщо да отиде по-напред в развитието си. Е още 16 годишен, може би в сравнение с Макс Верстапен е изостанал в развитието си, но пак ви казвам, много внимателни бяха в семейство Шумахер. Изобщо с това дали той да тръгва по този път. Но желанието е голямо и подкрепата, която получава от толкова страни, е на лице. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.